Здравейте, приятели! Вие отново сте с Kukri Blade и тъй като вчера репликата на Strong Arma не пострада на другия тест на боровото парче, реших днеска да дойда на тази сухата слива, която вече ви е добре позната, и да опитаме да го натовариме повече, да видим дали ще се предаде. Както виждате, режещия ръб е мръсен все още, не съм го заточвал пак да правя мизерии. Аз искрено даже се надях да се издъни вчера, ама сега ще ви покажа в какво е състояние остротата и продължаваме с тестовете. Както виждате, бръсна си и почваме сега. Първо ще направим крос батонинг на зелена върба. Сега ще вземем от сухата слива, ще направим същото. Между другото, крос батонинга много натоварва режещия ръб и скоса. Правим го още веднъж. Айде още веднъж. Не виждам никакви деформации. Сега ще удрям на идеята да отсека, а да удрям много пъти по ствола, да видим дали ще се отрази на остротата. Малко крос батоник ще направя пак. О! Супер! Супер, много се радвам. Може да мина. Много се радвам, че не издържа. Честно признавам си, просто ако този китаец се беше представил като оригинал, ще да си взема ушите. Може да не издържа. Виждате танга. Отзад си стои, но вътре това излиза, значи вътре се е счупил или не е цял, или се е счупил, което по-скоро според мен е първото. Не знам. Или не е цял танга, просто нямаше как така да се счупи. Крос батонинга, между другото, натоварва много конструкцията. И затова вчера, след като помислих какво да го правя, реших, че това е едната идея много добра, която да бъде тук направена на твърдото дърво. И честно признавам си, честно радвам се, че не издържа ножа. Защото ако беше издържал, щях да си взема ушите от удията. Иначе се вижда, танга е добре направен, не е точно същия като на оригиналния. На оригиналът тук е доста по-заоблен и по-отдалече. Виждате, отзад си седи това парче, където е трошачката, а самото острие е желязо. Значи много ме съмнява, че има голяма вероятност самият танк да не е цял до края, да е до някъде прекъснат, както е на LMF-а. Ами това е, приятели. Това е най-евтината реплика на ножа, която се продава в интернет изобщо. Вчера се представи идеално, между другото, но както видяхте сега на коралото дърво, и то не е на нещо, кой знае какво, при самите сечащи удари. Просто острието тръгна напред. Това ме кара да мисля, пак повтарям, че танга не е до край цяло парче, а е прекъсната фабрично.
Надявам се, че ви е било полезно и интересно. За мен беше много полезно и интересно да го проведа този тест. Острието се държи страхотно, даже съм сигурен, че още бръсне. Понеже имам опит с незнайни китайски стомани, те слагат някаква магическа сплав, тия пичове, не знам. Просто ножове за 20 лева бръснат след сумата и работа. Виждате, че още бръсне. Острието е страхотно. Ако не го товарите евентуално много, може да си хвърлите един такъв в колата да ви се намира работен нож, за който да не ви дреме. Но не разчитайте за много груби неща за него, но като нож си е просто си върши работа за 20 на 30 лева максимум. Зависи от колко е алчен търговеца или от AliExpress, ако си го поръчате, ще бъде ефтино много. Но просто се радвам, че не издържа колкото оригинала, за който бъдете здрави и се пазете.